Здравейте, стрелци! Добре дошли в канала. В това видео може да гледате вашата седмична таро прогноза за периода 28 юни до 5 юли 2026 година. И ако желаете лична таро консултация, може да заявите такава на имейла, който виждате на вашите екрани, или директно да си поръчате такава на линк, който може да намерите в описанието на това видео. Започваме прочита за седмицата и първата карта изразява темата и начина, по който ще протече вашата седмица. Втората карта показва негативното влияние или това, което ще ви попречи да бъдете успешни през седмицата, следвана от картата на положително влияние или това, което ще ви помогне да бъдете успешни през седмицата, и последната карта е резултата от всичко това, резултата от събитията и действията, вашите действия през седмицата. Така, това е една седмица, в която под влияние на асото пентакли за вас обстоятелствата ще се наредят по много уникален, да не кажа рядък начин, така че да може да хванете гребена на вълната и да осъществите ваша кауза или грандиозна мечта. Под грандиозна мечта се има предвид на мечтата да бъдеш богат, мечтата да бъдеш обичан и мечтата да бъдеш успешен. Как? Това вече зависи от вашите решения и зависи от обстоятелствата как се наредят пред вас. Но тези обстоятелства ще се стъкат по такъв начин, че, грубо казано, ще ви напълнят сърцето и душата, и през тази седмица, през повечето време ще се чувствате с приповдигнато настроение, приповдигнат дух, ще се чувствате един вид като благословени, защото начина, по който ще протекат събитията през седмицата, в зависимост от вашата цел, ще ви доведе до в даден момент до много печеливши, материално печеливши, парично печеливши бизнес делки, действия и маневри. Не по-различно от това, мечтата ви да работите нещо, което обичате, и всъщност през тази седмица обстоятелствата да се наредят така, че хобито, което имате и го правите за удоволствие, да може да ви носи на така добри печалби. И другия вариант на проявление тук е обстоятелствата да се стекат така, че хармонията между вас и друг човек да започне да става очеизвадна и съответно вашето приятелство да може да прерасне в нещо повече. Но това, което ще ви попречи под влияние на шестицата жезли, са очакванията за бърз успех. Нещата да се случат за една нощ и също така очакванията за уникалност, т.е. само вие да сте облагодетелствани от такъв тип уникални обстоятелства, и тук се изисква, за да може да се преодолее това негативно влияние, се изисква повече търпение, изисква се повече разбиране и вникване в ситуацията, осъзнаване, че най-малкото трябва време човек да опознае другия, трябва време да се направи план за бизнес план за развитие и така нататък, както и това, което може да ви събори през този период, което е малко вероятно, но ще се случи при някои от вас, е очакването да бъдете спасени. Нещата да се случат от някакси така от само себе си, докато вие си лежите на дивана вкъщи, без да си помръднете и малкия пръст. Това, което ще ви помага през седмицата, е под влияние на девятка чаши. Тази карта изразява, че ваш пътеводител ще бъде щастието. Тоест, няма да се налага да извършвате действия, да говорите с хора или пък да се насочвате на там, на където не ви е приятно и където не се чувствате щастливи. И тази карта в трета позиция гарантира краткотрайно щастие. Всичко, с което се захванете, всеки с когото говорите, ще ви прави за момента или за едно кратко време щастливи, но за да може това щастие да се превърне в дългосрочно и дълготрайно такова, ще се изискват усилия и от ваша страна. Тук за пример може да се даде: запознавате се с някого, този човек ви обръща внимание в интимен план, т.е. показва, че е заинтересован от вас,
Но ако вие се правите на недостъпни, само защото така е прието в кавички, примерно жената да е недостъпна и мъжа да я гони месеци, години и така нататък, този човек бързо ще загуби интерес към вас. Тук се изисква и от ваша страна да покажете интерес към него, т.е. да поддържате пламъка да се разгорещява и тогава краткотрайното щастие се превръща в дългосрочно такова, но през самата седмица ще разберете, че има много неща около вас, които са ви в кърпа вързани, които могат да ви направят щастливи и поне едно от тях в края на седмицата се реализира под влиянието на Паш Пентакли. Той изразява, че ще започне процес, ще започне начинание, което ще бъде едно от най-важните, да не кажа най-важното за вас в този момент, тъй като ще донесе голяма стойност във вашия живот. Едно такова начинание би било трансформацията на приятелство в интимни взаимоотношения и поне на първо време това ще е най-важното нещо за вас, развитието на тези взаимоотношения и осигуряването на тяхното бъдеще. Може да е, както казахме, превръщането на хоби в професия и това да е най-важното за вас, докато вдигнете бизнеса на крака и той започне да генерира стабилни печалби, но това е един момент в края на седмицата, в която разбирате, че всички ваши жертви и усилия в това направление си струват. Това е вашата седмична таропрогноза, стрелци. Надявам се да ви е била приятна и интересна и се надявам да се видим следващия път. Тогава